Най-шокиращите факти за Чернобил. Има място, където можеш да умреш, без да усетиш нищо. През 1986 година в Чернобил пожарникари гасили пожар, без да знаят, че реакторът е ядрен. Някои от тях получили смъртоносна доза радиация за минути. Телата на част от жертвите били толкова радиоактивни, че били погребани в оловни ковчези. Вътре в реактора се образува обект, наречен слонският крак. Само 30 секунди до него някога са означавали сигурна смърт. Хората били евакуирани с обещанието, че ще се върнат след 3 дни. Повечето никога повече не видели домовете си. Най-страшното е това, радиацията не боли, не мирише и не се вижда. След като хората напускат зоната, природата буквално превзема всичко обратно. Градове, пътища и сгради са погълнати от гори. В Чернобил днес живеят вълци, много повече, отколкото в околните райони, мечки, рисове, диви коне, редки птици, които иначе изчезват от Европа. Причината е проста – радиацията вреди, но хората вредят повече. За много животни липсата на лов, кори и шум е по-важна от радиацията. Но това не означава, че всичко е нормално. Учените откриват по-кратък живот при някои животни, генетични увреждания, проблеми с размножаването в силно замърсените зони. Природата оцелява, но плаща цена. В зоната и днес живеят около 100 самоселци, предимно възрастни хора. Те са се върнали нелегално, защото домът им е по-важен от риска. Те отглеждат зеленчуци в замърсена почва, пият вода от кладенци, ловят и събират гъби, някои от тях живеят до дълбока старост. Това не означава, че радиацията е безопасна, а че ефектът й е бавен, индивидуален и непредсказуем. Последва и за още.